Уважаеми дами и господа, уважаеми господин Шумадров, представител, вие сте, разбирам, тук директор на Руския културно-информационен център, който е наш любезен домакин. Радвам се, че предоставихте тази чудесна зала, за да направим нашата среща днес тук. Бих искал, уважаеми колеги, да ви представя и нашите гости. Това са професор Елена Кузанова, която е заместник директор на Института по Средознание при Руската академия на науките, професор Иоанна Спасова Дикова, научен секретар, културно-историческа среда в Руската академия на науките, професор Мариана Дамянова, която е научен ръководител на проектите, в рамките на които е и изданието, което има честта да представя днес. Тук са нашите гости, професор Ангелина Ахачева, която научно ще представи академичният сборник, колегите от секцията литература на руска литература към Българската академия на науките, които активно работиха за подготовката на този сборник, както и авторите на статиите, събрани в книгата. Уважаеми колеги, тази книга има своята дълга история. Тя е част от поредица от проекти, като Института за литература, съвместно с Института по славянознание към Руската академия на науките, разработи. През последното бих казала повече от 10 лет. Тези проекти са България и Русия, утопи, образи и модели. Първият проект България и Русия представи реалност и България и Русия стереотипи и деконструкции. Бих искала да кажа, че времевият период, в който се разработват тези проекти, е 18-21 век. Тоест, ние бихме искали да видим чрез тези проекти, чрез душите разработки, които правят руските и българските учени, как се развиват българско-руските културни взаимоотношения. Знаете, в края на 20 век двете страни настъпиха и политически, и социално-културни промени. Затова беше нужно да погледнем по нов начин, с нов научен поглед, с непредубедено българо-руските културни и научни взаимоотношения. Да се освободим, може би, от някои утопии, да променим някои представи, да създадем една обективна научна истина на тези традиционни отношения, които обвързват двата народа, двете култури и двете литератури през векове. Тези връзки са силни, те са носталгични, тези връзки предполагат много силно културно и научно сътрудничество през годините. За съжаление, също през последните десетилетия не са много книгите, в които се срещат българските и руските учени, но за част на Института за литература и, разбира се, с активната помощ на Българската академия на науките, която даде висока оценка за работата на научните проекти и благодаря на екипите от българска и от руска страна, които наистина активно работиха през това десетилетие, ние можехме да осъществяваме така необходимие за ползотворното научно сътрудничество между академичен обмен. Тоест, колегите да се срещат, да организират научни форуми, да обменят мнения, да активно да дискутират и да решават проблеми, които стоят пред нас в момента и които ние, като представители на хуманитарната наука, сме длъжни да решаваме, да даваме своите оценки, да даваме своите преоценки. Не случайно първият сборник в рамките на разработваните проекти се наричаше България и Русия взаимопознание. Ние трябваше отново да се срещнем, да се опознаем, да намерим своите нови опорни точки. Следващият проект, резултат на който е издадения сборник, е България и Русия, пътища и кръстопътища. Това са пътищата на нашата историческа близост, пътищата на бъдещата ни научна, обща, културна дейност. Но това са онези пространства на кръстопътищата, на по-наголените проблеми, на преосмисленето на определени литературни, научни и социално-политически факти,
представителите на хуманитарната наука не трябва да се боим, защото в срещите, в диалога, зараща у нас важна за нас научна истина. Всички ние знаем, че няма обективни истини, всички ние знаем, че се променят ситуациите, но има документи, има факти, които ние като литературни историци, а повече от проблемите, които се срещат в този сборник с текстове, са именно историци на литературата и на културата на двете страни. И затова не случайно в първата част на тази книга е поставен център в историята. Историята като пръстопът, като пръстопът на среща на нашите отношения. И тук има изключително интересни статии, които показват отново различен ъгъл, разглеждат отново различна оптика, различни срещи, разминаване, които разбиват определени исторически митове, но и създават нови перспективи на нашето сътрудничество. Във втората част на сборника акцентът е поставен в литературата и в културно-историческите контексти. И именно тук по различен начин оживяват малко познати и почти непознати или забравени по една или друга причина културни, исторически и литературни фигури. Те се връщат в културното пространство и това е заслугата на всички наши колеги, които разглеждат, за съжаление някои от тях вече не са между нас, които разглеждат срещите на българската, на българските и на руските интелектуалци, любовното ни сътрудничество и създаването на всички тези полета, които пораждат големите идеи. А големи идеи има и в българската, и в руската литература. Това е азбучна истина, която звучи почти тривиално, по която никога не бива да забравяме. Затова, уважаеми колеги, за мен е и чест, и удовлетворение, че тази вечер и този ранен светогад, днес сме тук и ще представиме книгата България и Русия, 18-21 век, пътищи и кръстопътища. Ще научим нещо повече за историята на книгата, ще бъдат представени текстовете, които съдържат тя. Уверявам ви, аз лично смятам, че във всеки един от тях има сериозни научни приноси. И това е книга, която си заслужава да бъде прочетена. Тя просто няма да остане като един на книгоиздателски факт. Това е книга, от която мисля, че много широк кръг от читатели има какво да научат и от какво да се получат. А сега ми позволете да дам думата за приветствие на господин Журбилов, който е нашо весел на домакин. Спасибо, уважаемые коллеги. Я всегда люблю сказать, поскольку мы здесь в Российском культурно-информационном центре, я дам немного русского языка как носитель. Уверен, что настоящие друзья России и настоящие представители славянских народов поймут, о чем я говорю. Для тех, кто увлекается языком, это будет очень хорошей практикой. Если необходимо, можно в принципе перевести, попросить перевод. Нам очень приятно приветствовать сегодня здесь эту конференцию. Вдвойне приятно, что это партнерская конференция, которая проводится благодаря активной и системной работе двух партнерских академий наук, Российской академии наук, Болгарской академии наук. И, насколько мне стало известно, результатом вот этой исследовательской работы стала плодотворная работа конкретно двух научных центров, болгарского и российского. Это, соответственно, Институт славяноведения Российской академии наук и Институт литературы Болгарской академии наук. Нам это очень приятно. Тема взаимодействия, взаимоотношения между Болгарией и Россией, к сожалению, является жестко фальсифицируемой в настоящее время, или, по крайней мере, делаются очень серьезные попытки для того, чтобы дезинформировать общественность, особенно молодое поколение, о том историческом базисе, о том дружественном основании, которое существует между нашими славянскими народами, между
российским народом, а болгарским народом. И та тема, которую мы взяли для себя в плане исследования, а именно период 18-21 века, это, конечно, очень интересный период исторической дружбы, исторической взаимопомощи. Для Болгарии это период национального самосохранения и возрождения самоидентичности. Для российского народа это героические подвиги и события, связанные с русско-турецкой освободительной кампанией, с русско-турецкой войной против турецкого ига, освобождение Болгарии как государства. И, конечно, я уверен, что это ваше исследование, оно послужит тому, что многие люди смогут еще раз для себя понять, а кто-то, может быть, снова узнать о том, что на самом деле есть в этом феномене, который называется болгаро-российская дружба, болгаро-советская дружба, которая, вы знаете, дошла до очень серьезных, даже структурно-интеграционных взаимодействий, там, связанных с обменами обкомами партии там, и так далее. Ну, то есть, ни для кого не секрет, я там попробую пошутить, да, известно, что даже в одно время Болгарию называли 16-й Советской Республикой. Не уверен, что это правильно с точки зрения суверенитета Болгарии, но это скорее отвечало не государственному устройству, а отвечало характеру тех отношений, которые существовали между Россией и Болгарией. И поэтому сейчас только поймал себя на мысли, конечно, мы не можем реализовывать никакую гуманитарную политику, а мы представительство Россотрудничества. Россотрудничество – это организация, которая во всем мире проводит гуманитарную политику в России, в странах присутствия. Конечно, понятно, что мы тоже не можем проводить правильную, выверенную гуманитарную политику, если мы не основываемся на гуманитарных исследованиях или исследованиях гуманитарных сред и не базируемся на понимании гуманитарных смыслов исторических и современных. Поэтому мне очень приятно участвовать здесь сегодня с вами, быть в этом прекрасном кругу, тем более я вижу много и знакомых людей, и ученых, и Румяна, вот напротив, даже вижу очень с большим уважением и пиететом этот человек, который очень тоже много делает, большую работу проводит в исследовательском направлении. Хочу пожелать развития этому сотрудничеству, хочу пожелать, чтобы взаимодействие между академиями наук выходило на более высокий уровень. Мы знаем, там сейчас в Российской академии наук в ноябре вот так определяться, там уже окончательно с руководством, с органами управления. И у нас вот пост сидит задумчиво. У нас есть мечта, чтобы первый визит нового председателя Российской академии наук был куда? В Болгарию. Конечно же, в Болгарию, да. И я думаю, что мы с вами можем заявиться на этот билет для председателя Российской академии наук, потому что нам есть что предъявить. И мы можем всерьез говорить о том, что сотрудничество в научной сфере между болгарским и российским научным сообществом, в общем-то, и не прекращалось, несмотря ни на какие сложные времена и ни на какие геополитические изменения. Поэтому желаю продолжения этому сотрудничеству. Уверен, что многие здесь присутствующие не просто коллеги, не просто партнеры, вы еще и друзья, наверное. Это, если мы не будем друзьями, исследуя тему дружбы и взаимодействия, да, то, конечно, видимо, мы далеко не продвинемся. Поэтому желаю успехов вашим труде. Мы чем можем, готовы помогать, тем более, по-моему, мы уже это делаем системно на протяжении определенного количества времени. Вот. И желаю успешной работы нашей с вами вот этой конференции совместной. Да, всегда рады видеть вас в стенах Российского культурно-информационного центра и быть участниками ваших
этих событий. Спасибо вам большое. Спасибо. Аз единствено много това, че в дългите години на съвместната научна работа се създадоха сериозни научни приятелства, които наистина правят общите ни занимания и по-леки, и по-ползотворни. Уважаеми колеги, позволете ми да дам думата на професор Йоанна Спасова-Дикова, която е секретар на направление хуманитарни науки, културно-историческо наследство и национална идентичност, и която работи съвместно и като учен с нашия институт, също много успешно. Уважаема доцент Трайкова, директор на Института за литература към Българската академия на науките, уважаема доцент Озенова, заместник директор на Института по славянознание при Руската академия на науките, уважаеми господин Журевлев, винаги гостоприемни, вашият център, руски център, особено за интересни културни инициативи на Българската академия на науките и най-вече в областта на хуманитарните и обществени науки. Искам да кажа, че тук съм няколко пъти вече, откакто съм в мандат, именно по много хубави събития, конференции, представяне на книги. Бих искала да благодаря на организаторите, бих искала също така да поздравя авторите за този сборник и за оказаната чест, че ме поканихте тук в качеството ми на научен секретар на направление културно-историческо наследство. Винаги с огромна радост ходя на такива събития, когато се ражда нова рожба, когато ние говорим за нея, когато отбелязваме наистина едно ново раждане, знаем колко е трудно това. Тук искам да кажа, че сега представяме, ще се представи един от поредица сборници, но всъщност тази рожба е носена много дълго време, защото проектите между Руската академия на науките и Българската академия на науките са по двустранното споразумение, което започва още през 2006 година до 2014, но както виждате сега сме вече 2017 година, виждате колко трудно се появяват такъв род съчинения, плод на съвместни усилия на учени от двете страни. За мен така искам да кажа, че е много важно, че този сборник представлява един модерен прочит на традиционните културни отношения между нашите две страни, което е от изключителна важност в наше време. Изключително важно е за нашите деца наистина да се обръща внимание на тези дългогодишни културни взаимоотношения. Тук искам да кажа, че аз, когато прегледах съдържанието, още не съм изчела цялата книга, но ме впечатли това, че сборникът е изключително интердисциплинарен. Той обхваща много важни съществени теми, историографски, културологически теми, лексикографски. Включително и аз като представител на Институт за изследване на изкуствата видях, че има и музиковедски теми в сборника. Тоест, неговия обхват е изключително широк. Бих искала да си пожелаем в тези доста трудни времена, както знаете, във всяко едно отношение. Кризата е финансова, но за съжаление и духовна в много аспекти. Да си пожелаем наистина нашето научно сътрудничество между двете академии да продължи и занапред. И то именно в посока на търсене на пресечни точки, пътища, както е заглавието на този сборник. В търсене на нови възможности, които се поставят пред двата народа в тяхното културно сътрудничество. Пожелавам научно и творческо дръзновение и разбира се, повече читатели. На добър час! Уважаеми колеги, с току-що издадената книга професор Дамянова даде едно посещение, разбира се, това беше друг повод в това. Представих и книгата на професор Никифоров, директор на Института по славяно знание. Те бяха взели решение тази среща да се състои точно днес, на 13 петък. Разбира се, ние очаквахме и той да присъства, но много сериозни ангажименти, свързани с
оценката на, която съм убедена, че ще бъде много висока на института в рамките на руската академия на науките, просто му позволите от това пътуване. Но за нас е изключителна чест, че е тук сред нас днес и ще имаме възможност заедно да заживеем представянето на книгата професора. Това е знак, който професор Елена Синьова. Така че моля, разрешете ми да ви дам думата. Уважаеми колеги, драги приятели, за мен е голяма радост и гордост днес да съм част от това тържествено събитие. И в началото бих искала да ви поздравя от името на нашия директор, господин Никифоров, който е имал много горещо желание да бъде тук. Той винаги е предпрекал всичките ни инициативи. И той искал да поздрави всички вас, дошли тук, да ви благодари, че имате особено отношение към руско-българските научни контакти. Искам да се похваля, че благодарение на инициативите на професор Никифоров в нашия институт в Москва последните 5 години имаме 7 млади българисти от различни специалности и направления до 30 години. Значи едно младо поколение, което ще продължи нашите дела, започнали в всички посоки. Освен това бих искала да изкажа особена благодарност на ръководството на Института за литература към вам в лицето на госпожа директора Елка Трайкова, без чиято подкрепа този сборник нямаше да види бял свят. И особени благодарности към българската част на редколегията в лицето на професор Румяна Домянова и професор Агустина Русев, които са дали много труд и са се преборили въпреки всичките премеждия и пречки, които са имали в продължение на няколко години. Не са се оттегнали, не са се отказали, нали, успели да го направят, да го съберат, да редактират чуждестранните статии, нали, на руски язик са многото от тях и да го издадат най-после в толкова прекрасен вид. Нашия институт като междисциплинарен има различни проекти с най-различни институти на Българска академия на науките, с Софийски университет работим, други институции, но това научно направление, литературоведското направление има своя специфика. И трите проекта, научно-изследователски проекти, от които бяха предложени на няколко години, винаги са завършвали с финалните конференции и сборници с материалите от тях. И това е поредният сборник, втория, който сега честваме и който е с особен междисциплинарен характер. Колегите са се постарали да съберат изтъкнатите учени от различни професии, но и да предложат на читателското внимание не само високи професионалисти, вече заявили се в науката, но и млади имена. Повдигат се нови въпроси, предлагат се нови теми, нови подходи и методи за изследвания, нови автори се предлагат на читателското внимание. И историческият поглед към литературните и културните контакти на двете ни страни. Сборникът обхваща много широк хронологичен период от 4 века. Това е голяма задача. Мисля, че са се справили с нея и то успешно са се справили. И този сборник ще е полезен не само от научната гледна точка, но и от образователната. Мисля, че ще намери своя читатели в лицето на руските студенти, които се занимават с българистика и славистика. И не само с българска и руска история, но в по-широк план с история и култура. В Москва е било взето решение, защото третият том от проектите ни се подготвя за печат там, в нашия институт. Директорът ни е обещал да направи една презентация вече в Москва. Но не само на последния том, а на трите тома, да се види какво сме постигнали, какво сме успяли. Моето пожелание е до година на Конгреса на славистите в Белград също да направим едно представление на трите тома. Мисля, че е хубаво да запознаем научната общественост
всъщност от всичките славянски и неславянски държави, където е славистика, с тези важни резултати. Така че да пожелая на добър път на Борника, а на всички нас успешно, ползотворно да имаме сътрудничество. Благодаря. Административното и научно сътрудничество и подкрепа, която оказвате на съвместната ни работа. Поздравявам с блестящия български език. Радвам се, че имаме такъв приятел българист. Уважаеми колеги, аз бих искала също да благодаря на моите колеги, които положиха наистина големи усилия. Книгата да става факта, да има и този прекрасен полиграфичен вид, но и да бъде с много добре редактирана. Знаете, различните издания са трудни. Огромни усилия положи редакционния екип, професор Дамянова, доцент Августин Русев. Аз много бих искала да благодаря на нашите дама млади колеги, които направиха това издание академично. Това са Андриана Стасова и Николай Желев, работиха ми много, за да направят азбучен показалец, да прочитат статията отново и с един нов, млад, непредубеден поглед, понякога да открият и някои малки пропуски. Благодаря на ръководителя на издателски център Шмиян Фермер, издателски център по Института за литература, доцент Венка Ватова, която също положи големи усилия тази книга наистина да бъде достойно, академично, подчертавам, достойно, академично, научно издание. Уважаеми колеги, както няма радост, бих искала да поканя професор Дамянова, която ръководител бъде със страна през годините, преминаха много трудности на проектите, които ви представиха, наистина преминаха много трудности, преминаха много препятствия, но успя да покаже пред Българската академия на науките, а виждаме, че пред Българската академия, че екипите наистина работиха на професионално, високо научно равнище, въпреки социални, политически, социални сътресения, политически напрежения или други, не, за, други ситуации, които не зависят от нас, учените комунитаристи. Но все пак в нашата сила и воля е опитваме да ги проявяваме и да предлагаме решения. Заповядайте, професор Дамянова. Скъпи колеги и приятели, хубавите думи, които се казаха за тази книга, тя наистина заслужава тази висока оценка и се надявам наистина да получи много добър прием в нашата общност. Истината е, че историята на всички тези проекти, на тези томове, на цялата тази наш ден, има своя история. И тя е свързана още с първите години на 21 век. Съвсем с няколко думи бях поканен от професор Волков. Това беше предишният директор на Института за свободно знание, да обсъдим евентуално възможни теми за едни бъдещи проекти. Отидох тогава ръководител на тази обща секция, която е след хумитърното знание, беше уважаваме професор Подагова. Имаше един много добър, много висок академичен тон, много, с много желание се взе решение за съвместна дейност. Аз поставих едно единствено условие от руска страна, ръководител да бъде известния, уважавания, високо мнение от нас, професор Георги Грачев. Беше трудно той да съгласи, както и да той прие. И тук е момента да кажа, че сред нас присъства и Жанета Николова, която в момента ръководи международната дейност на Българската академия на науките, но тогава беше нашия добър референт за Русия. Благодарение на нея, тя се беше за слепота да се преодолеят всички спънки по кандидатстването. И всъщност това беше нашето начало. Някъде 2002, 3, 4 година, всяка година кандидатстват, може би, 60 проекта за 100 седмици. Разбирате, че това е наистина битка огромна да се убедят комисии в ефективността
на една такава тематика. Тъй като в академията има физици, химици, инженери, които също желаят да работят в Русия. Колеги, всички филолози знаят, още професор Хинето го казваше, и всички наши учители, за да станеш специалист по възрожденска литература, по нова българска, по стара българска литература, не може без да си работил в архивите на Русия, в архивите на Румъния, там където са нашата диаспора, там където са нашите емигранти, там където се издавали в 19 век български книги и вестници. И поради това, тази задача беше не само силно патриотична, не само високо научна, тя беше отговорна и в този прекрасен смисъл да продължим всичко това, което е било изграждано през целия 19 и 20 век от големите имена в славистиката. И в русистиката за нас това беше основна задача. И трябва да ви кажа, че първият том, който излезе в Русия, това беше нашата договореност да подготвиме конференциите в България, да каним руските колеги, които имаха по-голяма възможност да пътуват, това бяха много тежки години за дом, и да подготвим самите материали. Първият том бъде заден в Русия, втория в България, евентуално третия отново в Русия, както разбрахме обещанието и какъв е решил. Първият том не случайно го заглавихме взаимопознание. Беше основен въпросът. Що е взаимопознание между една империя и един малък народ, който търсят пътища за среща? И възможно ли е то? Беше прекрасна конференция и прекрасен том. За съжаление, тогава почина професор Гачев и отново ние поехме ангажимента от българска страна да не включа специален раздел и мемория професор Гачев. И вече вторият том е резултат на друг проект, който се нарича България, Русия, утопии, образи, модели. Въпросът беше да задаваме такива въпроси, които да бъдат съобразени с новите реалности. Да търсим такива отговори, които да могат да отговорят на тези нови реалности и да намерим нови факти, както се казва, всеки един том съдържа и нова фактология, ще намерите и тук. Тук е момент, който да кажа, че сред нас е и друг гост от Русия, уважаваната Валерия Федотова, която издава няколко тома вече българско изкуство, тя е изкуствовед. Българско изкуство и българско изкуство 19 век, българско изкуство 20 век има участници и от нашите институти. Много благодаря. Да, Иван Крисов от нашия институт. Тоест на различни нива продължава тези наши контакти. Наистина съм благодаря лично на Елка Драйкова за нейното съдействие за издаването на този сборник. Разбрах какво значи да наистина един екип да е защитен и подкрепен. Тя просто не даде възможността да си го завършим работата и имахме разполагане с малко време, но редакционната колеги беше много организирана. Сякаш най-организирана беше Радостина Русев, на която също благодаря. Двамата млади докторанти също, те много ни помогнаха с имения показалец. Сигурно има грешки. И вероятно има грешки. Аз лично, когато стати намерих една грешка, вместо мощта на Руската империя, аз съм написала мощта на Русата империя. Това е грешка и прехроят до някъде, защото като че ли преподава Руси на Руси. Руси дори съжаляваше, че оправи тази грешка. Няма да намерите Руси империя остана. Разбира се, много може да се говори за тази книга, но като човек, който цял живот се занимава с възраждане, не мога да отмина една мисъл на Петър Славейков, който казва: книгите имат душа. Душата на нейния създател. Така погледнато, това е една много душевна книга, бих казала.
участват частици, има частици от всеки един от авторите, но самата книга носи много послания. И аз искрено се надявам да надникнете в тази книга и вие, и много други колеги, приятели, и да намерят отговори на въпроси, които ни вълнуват вярно в това. На добър час на книгата и благодаря на всички, че сте с нас. Сега, колеги, позволете ми да дам думата на професора Милена Вачева, която вече по един академичен начин ще представи сборника. До сега ние бяхме по-скоро емоционални, разказвахме истории, а сега нека чуем нейната професионална оценка. Ами аз като представител на късна. Като представител на Софийския университет мога да поздравя колегите и от Българската академия на науките, от Института за литература и колегите от Руската академия на науките, от Института за съвременни знания за този проект, който се осъществява в продължение на 10 години и който ни дарява с такива хубави книги, чието раждане наистина е един празник за всички нас. В ръцете ми е вторият пореден сборник, озаглавен България и Русия 18-21 век, пътища и кръстопътища. И трябва да кажа, че това е един впечатляващ колективен труд и на български, и на руски учени, резултат от доброто сътрудничество между двата института, Института за литература при Българската академия на науките, Института по съвременознание на Руската академия на науките. И създаването на сборника и изобщо проектът свидетелства за трайния интерес на учените към проучването на българо-руските връзки и взаимодействие в областта на литературата и на културата като цяло. Сборникът продължава търсенията в изследователските колега, които бяха набелязани в предишния съвместен труд на учените от двата института България и Русия, взаимопознание, който беше издаден от Москва през 10-та година. Най-ценното качество на представената книга, според мен, е нейната интердисциплинарност. И предшестващата сборника конференция и вече отпечатаният текст представляват една среща между хуманитаристи, теолози, историци, културолози, философи, като в сборникът вземат участие не само учени от назованите вече институти, Института за съвременознание на Руската академия на науките, това са добре познатите на българската аудитория, имена на Григорий Венедиктов, Виктор Косик, Марина Смоленинова, Нина Комариова, Игор Калиганов, Максим Макарцев. Но в книгата участват със свои статии колеги от Института за исторически изследвания на БАН, това е Илия Тодев, Института за философски изследвания, Нина Димитрова е представителка на тази институция. Мария Китанова представлява Института за български език, професор Любомир Андрейчин. Милена Божикова пък е представител на Института за изследване на изкуствата при БАН. Участват учени от Великотърновския университет, колегата Христо Манолакиев, от Юго-Западния университет, Неофи Трилски в Благоевград, професор Магдалена Костова Панайотова. Разбира се, най-много са участниците и мои колеги от Института за литература. Трябва да си спомним за незабравимата и неординарна Емиляна Минкова, едновременно изтъкнат изследовател и преводач. Да сме доволни, че са взели участие възрожденците Емиляна Дамянова, Николета Пътова, Камен Михайлов, също Васил Павевски и скъпите на сърцето ми русисти от академията Радослава Илчева, Христо Манолакиев, Августин Русев.
Тематичният диапазон на сборника е впечатляващ. От утопите на българския проект в статията на Илия Тодев и амбицията да се представи нов поглед на представите за Русия сред българите в статията на Виктор Косик, традиционната тема за освобождението, но представена чрез интерпретациите в руската литература на 20 век в статията на Иво Криган, срещаме и по-традиционни теми, като отношението на славянофилите към България, статията на Марина Смоленинова. Една неординарна разработка е статията на Камен Михайлов за илюзиите, съпътстващи взаимното познанство на двата народа. И в тази статия аз намирам отглас от двете монографии на колегата Михайлов, които бяха представени неотдавна пред нашата аудитория. Особен интерес на мен предизвикват няколко заглавия. Това е статията за новата руска мигрантска литература и Виктор Суворов на Васил Балевски. Тази за Корниловския полк на Радослава Илчева и статията на Григорий Венедиктов за първия български студент на държавна издръжка в Московски университет Георги Посилин. Предмет на разсъждение на сборника са както идеи на творчеството на големите руски имена в литературата, Достоевски в статията на Нина Димитрова и Анатолий Мариенков в статията на Магдалена Костова, така и рецепцията на руската литературна наука. Това е изследването на Христо Нолакев за рецепцията на трудовете на Константин Кочулски в България. Редица аспекти на българската възрожденска литература са видени през връзките на нейните автори с руската и са положени в по-общ славянски контекст. Статиите на Лян Минкова и Николета Пътрова. Румяна Дамянова изследва българското самосъзнание от втората половина на 19 век чрез отношението му към руското, понятието за руското. Хубаво е, че акцент в този сборник е сложен върху рецепцията на българските образи, текстове, мотиви в Русия на 20 век. И това го виждаме в статиите на Нина Пономарева и Руски Русът. И още едно достоинство искам да подчертая. Участието на колеги лингвисти и изкуствоведи в това са статиите на Мария Китанова, Макарцев и Елена Божитова. И ако мога да обобща, статиите от двата раздела на сборника, историята като кръстопът и литературни, културни, исторически пресичания, са засегнати редици неизследвани и все още недостатъчно изследвани аспекти на българо-руските литературни и културни отношения. В съвсем нова светлина и от неочаквани гледни точки са показани иначе познати факти, произведения и творци. Авторите им утвърдени български и руски учени от различни поколения с различни творчески нагласи в посоки на научни търсения дават заявка за сериозен принос в изучаването на връзките между българската и руската култура. Те не само откриват нови исторически литературни факти за взаимните срещи, пресечения между българската и руската култура, но осмислят редица аспекти на традиционното разбиране на неподковните контакти и диалога между тези култури. Искам да благодаря и на двамата редактори на сборника, професор Румяна Дамянова и доцент Радостин Русев за тяхната упоритост и настойчивост. И в крайна сметка за успешния резултат и пожелавам на участниците в сборника успех и много читатели. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви за задълбоченото и аналитично представяне на темите и проблемите в сборника, за този проникновен прочит на кръстопътните срещи между българската и руската литература. Сега аз бих искала, колеги, няколко пъти споменах името на доцент Радостин Русев, да поканя да вземе отношение, защото
Той беше човек, който прояви и голяма упоритост, и изключителен перфекционизъм. Той просто така работи и в подготовката на този сборник. Когато двамата колеги активно работеха върху книгата, за да имаме ние днес сега пред нас в този вид, започнаха да ми се обаждат много тревожно портиерите на нашата сграда. Професор Котев знае, че те са отговорни хора. Казва, при вас нещо свети непрекъснато, някакви хора стоят за 3-4 часа сутринта, какво се случва в Института за литература. И аз трябваше да се информирам какво се случва в Института за литература, защото поне по това време не съм там и разбрах, че колегите Румяна и Радостин дни наред работят до ранни зори, за да могат наистина да подготвят книгата. Наистина им благодаря. А сега Радостин, сега. Да, благодаря. Аз просто съм заставен да кажа няколко думи именно от кухнята, от кухнята, която правеше този сборник, тъй като имах удоволствието да бъда много дълбоко вътре в кухнята на този сборник. И ще ми се да кажа няколко думи за хора, за останалите, всички останали, които участвали в неговото правене. Знам, това е моя стара слабост, някога, когато имаше филм по киносалоните, аз винаги оставах последен и изглежда до края бях последен. Не знам защо, повечето имена бяха непознати, но просто се опитвах да ги прочета, ако успея да хвана кадрите. И сега, идвайки насам, се хванах без да искам, погледах в сайта на Института по славянознание. И там имаше толкова скъпна информация, за съжаление. Радостно е, че сборник е представен, но именно за авторите, за тези, които са били в кухнята, нямаше информация недостатъчно. Затова позволете ми да кажа няколко думи за тези, с които работих през това време. На първо място, разбира се, искам да изкажа моето голямо удоволствие от работата с професор Румяна Дамянова, един изключителен професионалист, един и цяло ударен на работата си човек. Без нея, признавам, може би нямаше да издържа на трудностите, които съпровождаха работата върху този сборник. Разбира се, другата причина беше и професор Георги Гачев. От негова памет имах щастието да се запозная с него именно покрай работата върху този сборник и да имам една изключителна незабравима среща в Москва, именно във връзка с работата по него. Не мога да не кажа най-добри думи за директора на Института за литература Елка Трайкова. И цяло подкрепеше този проект, пълно разбиране и действително без нейната помощ по сборник може би нямаше да се състои. Приятна изненада по време на работата върху сборника за мен бе работата с Мариана Тодорова. Нейното име ще видите изписано като автор на кувицата. Просто по невероятен начин тази жена успя да улови замисъла, който имахме ние, редакцията Румяна Дамянова, аз. И просто така се вживява в работата върху този сборник. Аз съжалявам, че в крайна сметка това, което виждате в момента тази корица, не е пълният нейния проект, тъй като по някакви издателски причини се наложи да бъде малко по-различно. Разбира се, идеята на първия вариант беше много по-различна, имаше много повече отношения, макар че и сега не всички от тях са изчезнали. Също едно име, което може би няма да го видите, той е на един наш колега, на Стефан Коларов, който много ни помогна при редактирането на руските текстове конкретно.
И още по-приятно за мен беше, че двама млади колеги, Адриана Спасова и Николай Желев, също накрая се включиха много, много добре в нашия екип и дадоха всичко от себе си, просто изтъпискана благодарност към тях двамата. И разбира се, най-вече сборника, това са неговите автори. За мен беше удоволствие като редактор да работя с такива изключителни изследователи от Русия, каквито са Георги Венедиктов, какъвто е Виктор Косик, Марина Смолянинова, Нина Пономарева. Разбира се, от българските автори аз имах възможност да работя с някои, не с всички, с някои, но за мен винаги е било удоволствие с колегите Радослава Илчева и Христо Манолаки. Те този път потвърдиха така моето високо мнение за тях като автори. И разбира се, специална благодарност на Нина Димитрова от Института за философски изследвания, че тя също така се включи в нашата работа. Това е сборника, той можеше да излезе може би малко по-рано, но не мисля, че сега той е загубил актуалност. Ето аз току-що се връщам всъщност от Москва. Видях една прекрасна цветна Москва, много красива в червено, зелено и жълто в този листопад. Просто нещо много красиво. Имах възможност да покажа сборника на някои от колегите там. Като цяло оценката винаги беше одобрителна, положителна. Направи впечатление обаче най-вече първата реакция към сборника. И тя беше, може би, някакво учудване, някаква приятна изненада, като че ли усетих от тях един незададен въпрос. Още не летят тези птици, които ги имаме на нашия задната страница на нашия сборник. За мен това е един сборник, действително е едно обещание, една надежда. Аз вярвам, че и в третия сборник, който колегите скоро ще издадат, това ще бъде продължено. Благодаря ви. Виждам част от Одес, с който слушате в сборника, историческата част, колегата на Малайка, господина Руслана се въпрощава, че Мария Петранова. Виждам много колеги, така че нашия Жани Колба, която наистина много ни е подкрепила през години си единствени безкрайно благодарни за това и не само за българските взаимоотношения, а за много проекти по ЕБР. И знаете, че ние преработваме много международни проекти. Така че, уважаеми колеги, заповядайте се. Ами може би накрая. Не, сега да довърша някой да правя. Аз с това, което каза Радостин, бих искала само хем, шега хем и истински факт. Дали летят птиците, първата реакция на професор Никифоров в Москва беше коя птиците Русия, коя България. Това беше въпрос, да. Така че явно сюжета продължава. И това иска сега да продължа този диалог, но има и нещо друго, което бих искала да напомня, че в този сборник се включиха и двама колеги Николета Пътова като редактор и Камен Михайлов, които пътуваха, не бяха в България, независимо от това свършиха своята работа като редактори, така че надявам да съвростим и благодарим. И вече започнаха да идват колеги, реакциите от руски колеги. Искам само няколко думи от Марина Смолянинова, прекрасна книга. Поздравляя от тебя, твой институт, Елко Трайково, Радостина Русева, Камен Михайлов и всех других колег, принимавших участие в създанието замечателни книги. Колеги из моего института тоже молодцы. Да. Пожелавам успех на сборника. Това са традиционни наши колегиални отношения с изграждане десетилетия. Мария Смолянинова, още чемодан, когато беше, е била
докторант на професор Дочо Леко в България, така че наистина извън всички променящи се реалности, нови въпроси, нови отговори, има една традиционна така, линия за отношение на процеса, която не разрушима. Уважаеми колеги, Да, виждам, че нас така покани първо авторите. Ето къде се лакара. Добър ден на всички. Искам да благодаря най-напред на уважаемите редактори, продължавам да нямаме най-вече. За това, че моето откъм не сложено на първо място по възможността за мен е това. Бях не забравял този път, на решена конференция, много приятно между другото, която се настоя сигурно са минали 10 години от тогава. Но е точно това. Как има един последователи? Слава Богу! Но тогава този доклад произнесох. И сега ме попитам да допитам преди толкова така представени на сборка. Сега го виждам за първи път, не знаем така какви текстове, какви автори ще казват вътре. Благодаря най-вече, разбира се, на професор Богдан Дамянов, за това, че не въвлечен в цялата тази история, която за мен е днес особено. Авантюра? Не, не бих казал, че е авантюра, че беше едно така приятно изживяване за мен и сега, повторно, мога да го, го изживея. Много хубаво спомните. На мен някъде е бил приятно да работя с кръвоноги. Също моите дърва специално за кръвоноги. И така, вече документираме това, че имам кръвоноги с този моги. На добра част пожелавам и до нови срещи. Благодаря ви, професор Тодес, и на нас ни е приятно да работим с ученици, защото ние сме литературни историци. Така че, професор Малахи, ви... Мен ме е срам да говоря. Знаем за вашия срам, предприятно. Благодаря ви, професор Тодес. И особеното това моя приятел, защото трябва да кажа нещо от кухнята. Сигурно в този момент се изчерпявам, това е една от малкото болници, от които аз се дърпах назад, понеже имах много добър родител ангажименти. В известен начин след това да кажа и твърде така рядко за него ми превишава тон чак с докърга. Аз го казвам спокойно добре, не мога да изговорите, защото няма възможно да се появя от София, да правя редакции и да правя всички тези задължителни за един учен текст неща, с които той, знаете, няма да има съответния статус. Но смелостин на Румяна не може да се окаже. И така, ай му бива. Особено това става дума за тази тема, в която на която съм се посветил живота, тук този ъгъл, както го виждате. Така че приемете моите най-дълбоки извинения за затруднението, които съм ви създал. Това е в рамките леко на шегата, но сега абсолютно откровено. Да, действително изминаха почти около 7 години, когато за първо представих на тази конференция нашите текстове и искам да кажа, че единствено Румяна и Августин Драгаха, че те ще излязат. Това също е повод да им благодарим, защото през тези години те се водиха за тази книга. Тя е факт, най-вече, нека да го кажем откровено, е открито на тяхната солидарност. Малко са хората, които по време на отпуска по лятната ще стоят сега вече началото 30 посредно да работят на този дълго. Благодаря за това. Сега също разбира се необходимо да кажем в тези тежки години за
института. И както така чухме от представянето, един очевидно много добре завършен проект с своята възможност да събере изследователи от различни направления, но имаме мисълта за връзките на България и Русия. Още веднъж благодаря. Благодаря ви, Защо не свети? Аз го натискам, ама... Чуваме. Може и без него. Така, Петър Петров. Лесно е да се хвали, трудно е да се критикува. От това, което дочух, си изградих две редакционни забележки. Едната е: не е Руска академия на науките, а Русийска академия на науките, както е правилно Русийска империя и Русийска федерация. Това го казвам вече на не знам коя конференция. А подобно нещо, институт по особено знание. Защо по особено знание, когато е по особено ведение? Някой да не би да мисли, че ведение е русизъм. Свърших. Да, благодаря ви. Аз съм човек, който много години работи в Българска академия на науките, а след това започнах да се занимавам и с преподаване. Някой не е изключил, но няма значение. Имаме командирски гласове всички. Искам много да благодаря на един човек специално на тази маса, който седи там в ъгъла и се казва Елена Озенева. Не за друго, а защото преди малко тя спомена изключително важен момент. Това, че в Москва вече има една много сериозна група от млади българисти, които се надявам, че ще преодолят постепенно един факт, който искам да споделя с голяма мъка. Това е отчуждението нашето тук вътре в София. Около тази маса седат няколко човека, които са представители на Софийския университет, които се занимават също с русистика, но не с филология, занимават се с история на Русия, които от 4-5 години работят аналогични проекти и само на една наша конференция е бил. И това не е критика към вас, това е към нас самите. Ние не успяваме да създадем една общност на хора, които се занимават с тази проблематика. И затова това е най-голямото достоинство на вашата книга. Това е мое мнение. Съгласна съм, но може да е мое мнение. Най-голямото достоинство е тази интердисциплинарност, която сте постигнали. И за съвсем още една дума, за да не ви конкурирам. В Софийския университет съществува от доста години един университетски комплекс по хуманитаристика, който тази година свършва да работи. И в неговите рамки тази тематика беше една от приоритетните. И понеже ние приключваме както и вие тук, аз ви предлагам, може би, да помислим да направим по-нататък едни четения по русистика, не филологически, не литературни, не исторически, а онези хора, които имат интерес към тази проблематика, да ги обединим, мисля, че има защо, тогава поне ще се познаваме. Аз много от вас познавам по име, но за първи път ви виждам. И да речем ето една аспирантка на Софийска университет, която се занимава с проблемите на белоемиграцията и на руската емиграция в България, виждаме колеги, които работят същите тези неща. Нека да не се търсим само по интернет. И затова започнах с една благодарност към института, който аз пък наричам по славистика, защото смятам, че сме утвърдили да живем в България, но това няма значение. Благодарим за това, че създадете един екип, който започна много активно да работи с България и по този начин успехите на Българска академия на науките или на колеги в други академични центрове можаха да бъдат показани и смятам, че тази тенденция ще продължи. Ние наскоро също бяхме в Москва, 10 човека от нашия проект, те ни посрещаха прекрасно и тогава ми спомена професор Женева,
за това събиране, но искрено ви казвам, аз не очаквах да ми е това нещо и ви благодаря за това, че сте ви издали книгата. Наистина е прекрасен факта, че се е появила. Няма значение, че късно или по-късно или по-рано, всички знаят защо, какво е причината. Действително е едно перфектно издание. Просто поздравявам всички, онези, които са намерили финансиране за това, тези, които са си дали времето, за да може в този вид да излезе. Това е което искам. Да, уважаеми колеги, аз смятам, че това е мисия на хуманитарните институти и към академията, въобще на хуманитарната общност да подкрепяме, да си сътрудничим с българистите и в Русия, и не само в Русия, навсякъде в Европа. Това е голям наш дълг и това е лично моя голяма болка през последните години, защото ние забравихме българистите в чужбина. Това, което ви предлагате като един наш общ културологичен и хуманитарен проект, мисля, че би била една много полезна крачка, поне в тази посока да съберем българистите от Русия, русистите от България, да намерим и да осъществим този наистина важен диалог, важен за всички нас. Уважаеми колеги, има ли някой друг, който би искал нещо да сподели? Тогава имам удоволствието да ви поканя в лоето на чаша вино. Понеже се обръщате, колеги, аз не съм колежка техния смисъл, но бих искала, нали, да взема думата. Много ви благодаря.